Понеделник, 6 август. Лас Вегас, Невада. Преди 14 дни започнах едно предизвикателство, за което споменах в моя Instagram и което обещах, че ще направя. Ето за какво става въпрос. Окей, готини хора, ето какво ще направим. Точно се прибрах в Вегас и си мислех, че е време да направя някакво предизвикателство, което да споделя с вас. В България качих няколко килограма, по-точно 5. Това бяха баница. Един пакет точени кори за лев и пенси. Бузи, пици, срещи с приятели и може би малко вино вечер и доста работа. Резултата беше паласки точно над колана ми. Нещо, което не харесвам. И това, ако не е голямата ми уста, не знам какво е. Канах се да направя това с кардиото вече сигурно една година. Обаче защо казах един час, не зная. И сега ще трябва да го направя. Обикновено това работи много добре за мен. Ако ви имате проблем да правите подобно нещо, кажете го веднъж пред много хора и ще видите как се налага да го направите. Ще започна с steady state кардио или бавно, един час кардио. И за да може да не усещам колко бавно минава времето, ще слушам аудиокнига. Още един тип, за да не загубите времето си, докато правите нещо друго полезно. Ден номер едно започва сега. Втори ден от моето предизвикателство с хорене, един час на ден. Преди това обаче искам само да кажа, че открих няколко важни неща. Едното е, че можеш да бъдеш с мускулна треска след хорене. Вчера глутеуса и бедрата ми наистина са много схванати. Обаче въпреки всичко днеска отивам пак. Започнах да проучвам хоренето още по-дълбоко, за да мога съответно освен този експеримент да ви споделя и нещо. Ползите от едно просто хорене са на практика безкрайни. Някои учени твърдят, че освен подобряване на плътността на костите, подобряват също начина, по който прешлените на гръбнака застават един върху друг. Намалява холестерола, подобрява... Глюкозната чувствителност се повишава 6 пъти повече в сравнение с хората, които правят крос, вместо просто да хорят. Подобрява нашето настроение. След като свършим тренировката, напротив, ние не сме уморени, а ние по-скоро сме заредени. Ако направим такъв тип ходене или кардио сутрин, то вечерта ни съвсем спокойно може да направим една тренировка. Друг красив момент относно хоренето сутрин на главно по един час е факта, че ние отнемаме между 300 и 400 калории, ако сме между начинаещи и средно напреднали, и съответно до 500 калории, ако не сме напреднали. По-късно ще ви обясня как може да приложиш такава програма или по-скоро направо ще я приложа отдолу. Първото нещо, което. Осми ден от моето предизвикателство за бързо или бавно хорене. Още съм в Феникс, Аризона и днеска решавам да опитам един нов маршрут, по който да мина, ще взема с мен примерно някъде на този маршрут. Почитам наблизо едно езеро. Мисля да пробвам него. Колко време трябва да правим хоренето сутрин на гладно, за да видим резултат? Какво да ви кажа, математиката е проста. Ако изгаряте по 300 калории на дневна база, то за 7 дни това ще са около 2100 калории, следователно за 2 седмици това ще бъдат около 4200 калории. 3500 калории се смятат за необходимото количество калории, поне математически да се изгори половин килограм мазнина или 7000 калории за цял килограм мазнина. Тя данни обаче не е необходимо да бъдат напълно верни, защото не математиката ще махне паласките, които се кандилкат над колана ви. Това ще бъде единствено времето, което сте отделили в хорене. И защо основно го правиш? Този малък сегмент от една или две минути ще бъде за вас. Защо хорене? Защото работа
работа се осъществява под лактатния праг. Това е състоянието, в което, когато глюкозата изгаря, се натрупва лактатна киселина в мускула, който определя кога ще спрем. С други думи, колкото по-дълго работим, толкова повече ще изгаряме мазнина, ако работим под този аеробен праг. Именно за това се казва дълго продължително кардиоване, кардио или с ниска интензивност. Методите за осъществяване на този праг са няколко, които някои от тях ще посна отдолу, чрез сравнение, независимо дали метода на VOMAX или чрез метаболитния еквивалент, могат да бъдат изчислени, но няма да бъде ясно обяснено във видео, затова просто ще ги посна отдолу като материали, които съм намерил в мрежата. Това носи някои други ползи също така, не преобразува, не предизвиква преобразуване на мускулни фибри от един тип в други, както анаеробните фибри могат да се предизвикат в аеробни, което предполага също така запазване на по-голямата част от анаеробните мускулни фибри и също така по-добро изгаряне на мазнина. Някой тук ще каже, че високоинтензивното кардио или тренировка също така работи няколко часа след тренировката и ще бъдат прави. Но тук другото предимство, което може да вземем от просто хорене сутрин, нагладно и работейки под метаболитния еквивалент, е това, че вечерта или след 5-6 часа можем съвсем спокойно да отидем да направим качествена силова тренировка, без тя да бъде повлияна по никакъв начин от нашата аеробна дейност. По този начин ние може да имаме най-добри резултати. Повече информация за това ще видите в видеото отдолу, а сега вижте заключението. Нещо, което е много интересно за мен, е метафората, която най-простото хорене рано сутрин създава. А именно, че може да стигнем и на най-далечната дестинация, ако просто правим следващата крачка. Една след друга, една след друга. Не ни отнема нищо повече, не изисква нищо повече от нас. Всичко, което трябва да направим, е първата крачка. Аз съм Стан и ще ви видя отново в следващото видео.